И vandaag hoor als een provokie is als neem een clip na. Karma, hier in mijn kwaren. Even nou. Drive cup multiplayer, че карма или Макларен, F1 LM, или Pagani Zonda R, или Koenigsegg, или Lamborghini 600 Elemental Nigga. Са, след малко ще има стрим, хора, очаквайте го. Са, снимаме клипче. И ще си караме секси колата. 120 лева, what the fuck? Oh my god, man! Хора, видяхте ли колата? Oh yeah! А, да, и те излизат, те избират Lamborghini 600 Elemental, защото те са достигнали левела за колата. А ние не сме. What's up, nigga bitch? What's up, nigga bitch? Аме, е пати картата, хора. Вижте как се размазва от десно от джегата. Много яко. В момента играме с Wallets и с... О, ме, това много яко. Не мога ли ги ударим тия да ги е, бе? Боже, ние на там, али сме, бе, бе, малата? И как винаги любо последен. Дрифт това хора, не мога, не мога, не мога. Да бе, аз само ръчната цъкам и тук си правим дрифтове като лут. С моя мегатка да правите дрифт това хора. Oh, fuck, man. Четири обиколки, тия лудели са. Газ, газ, газ. О, мама ти.